Здравейте! Аз съм Никола Илчев и съм създател и главен организатор в E-Commerce Academy. Академията, която помага на българският онлайн бизнес да бъде по-успешен в дигиталното пространство. Правя това видео, за да популяризирам една наистина полезна инициатива. За да я има книгата. За да я има книгата, всеки от нас трябва да посети сайта kupieednaknyga.com, да избере българско издателство, от което иска да закупи книга, да избере предпочитано заглавие и да го закупи. Ако вие сте прочели всички заглавия, които се намират на сайта, тогава изберете едно за ваш приятел или познат. Защо трябва да го направите? За да я има книгата. Намираме се в труден момент от човешката история, а всички знаем, че едно от нещата, които помага на хората да излязат от трудна ситуация, това е знанието. Знанието, което е скрито в книгата. И така, за да имаме знанието, което е скрито в книгата, то тогава трябва да я има книгата. И за да я има книгата, още веднъж ще ви поканя да посетите сайта kupieednaknyga.com, да изберете издателство и заглавие и да го закупите. Защо аз правя това видео? Защото аз също имам честта да съм на този сайт като издател на книгата Add to Cart. Аз съм неен съставител и съавтор заедно с още 28 страхотни личности от света на електронната търговия в България. И съм сигурен, че те също биха казали: купете си книга, за да я има книгата.